Сега, извинявай, ако въпросът ми е много тъп, но ти си ясен. Обаче, коя е тая мадама човек, защото трябва да е известна, пък аз не я познавам. Изобщо не ти е тъп въпроса, защото почти всеки си задава този въпрос, което е нормално. И искам да те питам един много важен въпрос. Такъв личен. Mm -hmm. Кой жанр те прави теб лично на сърце най-щастлив, като излезеш на сцената и го пееш? Само след малко тук при мен ще седне самия Криско, с който ще си говорим за някои доста интересни неща. Не забравяйте, че може да слушате подкаста ми напълно безплатно, докато си пътувате, например. Просто изпишете ClashCast в търсачките на платформите. Хайде сега обаче да започваме. Кристиан Талев, е вече при мен по-познат, разбира се, като Криско. Здравей и добре дошъл. Как се чувстваш на гости? Здрасти, здрасти, Еми, супер се чувствам. Май, това май ми е първия подкаст. Първия май, подкаст? Това ми е сефтето. аз не съм много даващ интервюта и, и разговори, нали? И така, но понеже сме ти много големи фенове вкъщи Ей, супер, на, на, видеята, които правиш и нямаш как да ти откажа, защото съм сигурен, че ще, ни има, ще ни е приятен разговор. Ало, аз съм убеден в това и много ти благодаря, че уважи подкаста ми. Аз в ресърча, като нали, си по-дълбоко за гостите, търсих да ви да подкаст и единствено при колегата Опер си бил с... А, нали, той реагира предишния, и аз съм участвал при него. Да, ма то това то не е точно нимир... подкаст. Да, не ми, ми ним приличам подкаст, но да, той също е фан. Два месеца се опитваме да се засечем с теб. Говорихме си още кога беше април за подкаст mm -hmm. и а, знам, че студиото ми е в Пловдив. Трябва да, да направиш мобилно студио за подкаст, защото никой не е правил. Да. Аз друг, си друг, говоря да, да се движи си един тир. <laughs> да, по време на... А да се движим? <laughs> да се движите. Ми, да, примерно казваш къде е да се сечеме, на магистралата да се засечем, правим един подкаст, в <laughs> студиото. Плодив, Имаш при години, се... между има от Пловдив а, е, заведение, заведения. Те вече ги Кьор, ликьор, се казаха. Знам ги, аз съм бил там. А, те направиха единствената подвижна дискотека в България. Те бяха четири тира, които се движат, спират някъде, застават на квадрат, разпълват се и вътре си в дискотека се едно... Това а... съм гледал снимки. И ако ти кажа, че... Защото това беше преди бая години. Да, преди 15 години. Да. А, и, и, си мислих, че даже едната снимка от Враца. Там Възможно беше е. такова. е. Някакви такива спомени се връщат, ага. обаче това си е идея между другото с мобилните. Да, тук си сега в Пловдив на участие, на пътуване. На участие съм. Участие да. имаш. Mm. Е, това е повече участие да има. Да, в този подкаст аз вече от няколко епизода сам правим нещо като тема, като рамка на разговора. И а, нали няма да си говорим от обикновените неща, как е възникнал псевдонима Криско, защото всеки знае, като лъвовете си участва. Общо заето а, историята на живота. Ти достатъчно, мисля, че в интернет си има сайтове, които са го покривали. Аз обичам да се фокусираме върху сегашното и в бъдещето. Okay. И да си говорим за сега, за, за това, през което сме минали, за да стигнем тук набързо. И разбира се, поглед в бъдещето, положителното. Дали съгласен с тази тема, защото те изненадвам сега. Ти си, ти си. Ти. Ти, ти водиш, ти водиш. Добре. Питам се с, с, аз, нали, да си е, комуникираме с госта, все пак да, не, да няма изненади. Та. Е, ние не сме на живота. Е, че... <laughs> <laughs> да, да. Е, е. А, започваме с най горещото новина около теб. Сега първият ти албум, дебютният албум. Да. Са 16 години <сък> на сцена. Абсолютно, да. Защо така? Нямаше време за албум, не? Ами не, аз... Просто в България никога не е имал някакъв голям смисъл от албум. Така се случва. Нали, ние сме... Ние консумираме изкуството по по-различен начин. Мал, Нашата да. култура е по-различна. А... Торенц. Ами да, ние така сме свикнали и то си, то си върви така. Аз съм е много често Хора, които са нали, много откровени, идват след а, концерт, а, някъде успяват да, да се засечеме, нали, родители са с деца и нали, родителите най по най-искрения начин казват «Откъде може да се изтеглим нали, твоите песни?» <laughs> Те дори не го нали, осъзнават а, нали, това нещо, така че завтра, от тази гледна точка... А, за да направиш албум, може би трябва да имаш наистина много хардкор фенове, които да си го купят не заради това, че ще го слушат от, от, от а, диска. Да, да. Особено пък сега вече, което дискове, въобще пак няма смисъл. Аз по-скоро е го правя диска, колкото да има а, на какво се подпиша. не, не, не че очаквам някой да, да, го пъхне диска <laughs> в устройство, защото вече. Нали, колите то, колите Те колите вече. Те флашките нямат. нали, си отиват, пак камо ли. Да, да, да. А, така че идеята се роди от това, че се натрупаха доста песни, които не са излязли. Mm -hmm. Uh, и си казах, ето сега ако ни изкарам албум, ето сега имам 10 нови песни, ако сега няма не кога. ги облика в един албум, нали, няма кога да го направя, въпреки, че сега в момента имам идея за втория албум. <сък> а, сега като тръгнат албумите един след друг. Не, то не, всъщност втория албум е... идеята ми е от а... Стария Криско, това, което се заформи в момента. Същност ще направя ремастери и... <сък> и неща на, на Стария Криско. С... Освен това, имам нещо, което си знаех, че един ден ще ни потрябва и то е, имам от периода на Стария Криско, значи от 2007 от самото на зараждане на, на, на Криско, имам около 10 песни, които никога не са издавани и те са от този период. И си ги падеш на една И, в да, и те стоят и те са от този период, но за хората сега ще бъдат нови, нови. но така е, нали, много хора казват, искаме Стария Криско, затова направихме, сега правим поредица от концерти е, Стария сега Криско. Ще до там, аз съм си записал. Но сега да. ще имаме и песни, които са от с Стария Криско, които не са издадени и ще ги ще бъдат Тоест, албум релизани. в бъдещето от миналото. От миналото, да. Аз така имам и клипове, между другото. Съм снимал клипове преди 6 години, заснет готов на песен, която не е видяла бяло свят. Не ти е иска... Не, не, просто съм с идеята да направя капсула във времето Аха. и после да го пусна. Uh, чисто визуално изглеждам все пак по малко по-различен начин. Стила се е изменил всичко и, и връщам изведнъж с нещо. Ма, това не много сега. такова мислене за бъдещето си имало тогава, между другото. Аз малко си приличам, защото аз си паза всичко на един сервер, и не се знае, знае ли с кога ще ти потрябва и да го да. Да, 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 това е, това е, много, това е много яко. Да, Той албум ще излезе и в физически носител. Аз имах да иска да те питам, защото аз съм от старите mm. фенове, DVD-та. Blu-ray, каквото има, се купува. И се нарежда и, много обичам да си Имаше видео, за видеокасетки вече. Имам, е. имам. даже на моето село Бачково, имам 3-4 кашона с видеокасети. И то повече са с драскани етикети, защото съм записвал филми от... Ама носител а, имаш ли? Да, VHS видео. Яко, браво. Само, че не е вкъщи, защото жена ми ще ме изгони вече с блурейта и чуд... само се са чудим къде да ги нареждаме. А, горе-долу стотина песни имаш зад гърба си, не само като изпълнител, като продуцент, като текстописец, не битове. Не съм ги със сигурност би трябвало. Добре, значи връщаме се към новия албум. А, пускам ти на екрана. Та, да, това е канала на Криско и може би за загатването за... Тоест за, .е. не загатването, то направо си е първата песен от новият ти албум излезе преди колко? Два месеца? Месец, месец, месец. Някъде, да, може би. Ето е, Криско с Софи Маринова номер едно. А, какъв ще е жанрът на дебютният ти албум? Аз се чуех дали да го кръстя хамелеон или хибрид, но и от двете имена а, става, ясно, ясно да. какъв ще е жанра. Той ще... Имах някои идеи дали да не го разделя албумът на първите три песни да са един жанр, вторите три песни да са друг, да. трети и така, но всъщност по-скоро съм ги умешал чисто тематично как ми звучи по-логично да, да бъдат песните. Но вътре има, грубо казано, две-три рап-рап песни, две-три регетон песни, две-три поп песни и две-три песни с а, фичеринг поп-фолк изпълнители. Mm -hmm. Не казвам чалга поп-фолк песни, защото по-скоро са песни, в които аз съм си аз mm -hmm. и те си те. И затова нали, това са песни, в които има присъствие на... Тоест, че исполнител. микс от няколко жанра. Да. Защото първата песен всички решиха, че ще е изцяло нали, насочен към чалката, към поп-фолка, mm. но явно ще... Бе, ти си наистина като един хамелеон. Имаш толкова много различни ампулата, че аз не знам къде е започнати. Същност почна развитието си с малко така по-генгста рап. Даже нямаше клипове. Ами Аре? да, да, това бяха най-интересните години, в които можех да анализирам хората от първо лице как реагират на песни, да. Ми, без да знаят как изглеждам аз. Без клипове, даже мисля, че първият ти клип а, ти си го монтирал. Ми, аз не знам точно кой е най-първия ми клип, ама да, първите един ми... Един много стар беше. Първите ми видеа аз, съм си ги монтирал аз. <laughs> на коя програма? На, на Вегас. вегас. <laughs> да, всеки е минал през Вегаса. След това, след -апа, почнаха нали такива наркотици, яко после пък по-нормални рими. Явно се усети, че там вече става тежка работата, Рими за живота. А, минахме малко към по-комерс. Имаше с Мария и хитове, жестоки гърмяха навсякъде. Обаче от 2-3 години вече имаш и с поп-фолк изпълнители. Mm -hmm. И искам да те питам един много важен въпрос. Такъв личен. Mm -hmm. Кой жанр те прави теб лично на сърце най-щастлив, като излезеш на сцената и го пееш? Рапа е регетона. Регетона? Да. А, Това ти пълни душата да, и така. Да, вече Смисъл, нито най-стария Криско, нито най-новия, по-скоро мидъл. По средата. А... Между другото, регетон песните те са... Аха, една крачка да кажеш, че е чалга, ама не е то по испанския тип бит. аз си го прием за испански, защото това може би няма изпълнител така по-популярен български, който се е някой да не му е задава въпроса, или да, нали, изречението, ей, ти, сега беше в а, чужбина, каква звезда ще да бъдеш и това. А, което е тотално грешно, и това не е така, защото а, ако искаш да си звезда в някоя държава, ти трябва да, да дишаш въздуха на тази държава. В смисъл техния вайб, още тях, техния живот. Абсолютно. Някой от аз имал съм няколко турнета в Штатите. И там съм прекарал повече време, а, по месец, месец и нещо, и виждаш как а, ето, отиваш там, виждаш техния начин на живот, всичко, което се случва там, и си казваш: не е достатъчно да направя песен на английски, за mm -hmm. да стане хит. А, защото повечето хора разбират английски, Ани, Това е една частичка от всичко, от многото неща, които трябва да живееш техния живот. За да влезеш в тяхната култура и да можеш да им влезеш под кожата. Трябва да живееш тяхния живот. Той при нас така: Е, ако беше в щатите, нали, най в голям ютубър, ще ще да си сколко Да. Ми, не, не е вярно. Пробвал съм. На английски клипове съм правил. Да. Никой не те бръсне за нищо. Ами... Защото първо акцент. Веднага да Не, усещам. не само, не само. Най-вероятно в тази сграда, където се намираме в момента, mm -hmm. а, ти най-вероятно си единствения влогър. Може би да. И, и... Добре, може да сте двама, нали. Най-вероятно в щатите, в тази сграда има още 50 блогъра. и още 50 човека, <laughs> които се мъчат да направят, да пробият, защото да. там конкуренцията е много по-жестока. Е. И там ние тук сме малко по самото, почти всички сме а, индита. В смисъл такъв не ни не, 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 не е нужно мейджор компании зад нас, за, mm -hmm. да, за да успеем да ни видят хората. Дали Съми ще е влогър, дали ще е изпълнител, дали ще е художник, актьор ние сами малко се... всички сами се се, се, се продуцираме под някаква форма. Докато там е почти невъзможно това нещо да стане. Тук винаги, между другото, айде, да не винаги, да кажем 99% всеки в своята сфера, когато е почвал, сам си се е uh -huh. откривал нещата. Ето аз съм чел програмата, камерите, как да работим така и вероятно ти за битове, за нещата, които да, създаваш. Да, И това от, друга, от една гледна точка е доста полезно, защото, ето, ти се научил да правиш много длъжности, uh -huh. а, които... В едни, в, други, в друга ситуация, няма да е нужно. защото ти, Веднага ще, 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 ще снемеш човек, веднага ще стане да, да, да. и така, да. Аз съм много щастлив, че съм, нали, съм лук в много голяма част от а, музикалния бизнес в продуцирането, в а, музицирането. М -м -м. Защото по този начин нали, мога да правя почти всички неща. Али, в един ресторант а, имаш седитор, го това, ще всичко, и ти като можеш да правиш всичко, тогава можеш да станеш шеф на ресторант, Али, като Абсолютно. знаеш всички. Това, okay, съм, това съм завършил хотелиерство. и той даже един професор още в началото ни каза, докато не се научите как да чистите туалетните, няма да станете менеджери. Защо? И минаваш, имахме един месец, чистих туалетни, бясни туалетни, мръсни всякакви, обаче са минаваш, трябва да виж какъв препарат, къде е проблема, каквото, всичко се е така. Питахте за, ние малко се отклонихме, питахте за а, кой жарът те прави най-щастлив и ти отговори регетона и рапа. И искам да те насоча към този феномен, който се случва с твоите участия кръстени стария Криско. А свалил съм се на твое клипче, искам да ти го пусна, ще намалим малко музиката, да не ме удариш с авторски права. <laughs> <laughs> да, чакай така. Не, много гърми телевизора. Та, това е от твое участие. Това е първия стария Криско, да. Това е първото участие в, в София, което. А... Но това е пълна лудница, човек. Гледай какво става. Всеки избухва. Също ли? Да, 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 това е от всичките клипчета от него. Значи, това си е а, аз си го определям като една носталгия към твоето творчество от преди 2000, коя са 18. А, да, в смисъл от един, тук най-вече тук, тук гърмят най-вече на пести от 2007 2008 година. А, то, виж сега, първо има едно леко против, противоречие. Това реално трябва да се казва младия Криско, а не стария Криско. <laughs> да, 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 да. Спомени от бъдещето, <laughs> нали? А, но, нали, всичко тръгна от това, че от коментари стария Криско, но това не е само за мен. Аз съм забелязал, че на всички споменители, не е само в България, и ами по света, даже Джейзи mm -hmm. има, има, има такива рими, нали, искате стария Джейзи, ами пуснете си албума от, нали, да, от 10 от години. Пасам, нали, той да, е... да. Защото, нали, той е малко, е такова... Ти носиш си дънките от преди 15 години. Купил си си нови, защото те са минало име молата по някакъв начин. И тук аз лично смятам, че един артист трябва да търси нови, да се предизвиква сам себе си. Аз и затова правя различни фичеринги. Затова, ако някой ми сложи дискографията на маста, ще види, че аз имам фичеринги от най-коравите рапъри. Uh, до нали, Галена и Тони Стораро, ми, минали сме през Слави Трифонов, Мария Елиева, да, Лора да, да, да. нали, Миро ко... нали, много, много хора. И мен това по някакъв начин ме предизвиква да, да направя нещо с някой, който е много различен от мен, и, и също време да озвучи логично, защото това е най-големият проблем. Дали звучи логично двама изпълнители, когато са в една песен? Някои път Тоест, се случва някой път ти не. Еволюираш. Напред и пробваш нови неща. Смяташ ли, че примерно с поп-фолка беше правилната еволюция да го пробваш това нещо? Абсолютно, да. В смисъл, да достава че... ти удоволствие и с да, да излезеш на сцената, да изпееш малко по-друг тип музика? Защото да, това си е да, но на, изключително интересно и това е, че аз наблюдавам и въобще това нещо, на какви, какви пътеки ми отваря, какви mm -hmm. врати ми отваря. Отвори врати. За, дали вратим? затваря врати също ми е интересно, защото аз, аз, не, аз не, се, не, не се страхувам да рискувам. Mm -hmm. Това се е голям риск. Ти си Абсолютно, това е... Да, абсолютно. Това, е, това е риск, който можеше да... А, сега много е тежко да кажа, да че приключи кариерата, но беше голям риск. Mm -hmm. а, но така или иначе, аз много анализирам пазара. Не, само, не музикалния, по принцип. Аз съм... А, да. нали, шото, шоу бизнес страната. Да, защото шоу-бизнес. Шоу-бизнес. Има, бизнес. има и шоу, има, има и бизнес. бизнес да. Аз виждах, че, че нещата ще отидат в един момент до там, че като цяло поп-фолка ще превземе 90 плюс процента от а, аудиторията, mm -hmm. която защото в момента а, аудиторията, която излиза, която се забавлява активно, която може да излезе всяка седмица. Тя винаги също се била по малките, нали, да. 18-20-22 години, защото след това хората почват работа, семейство, други проблеми и все по рядко могат да следят активно на един изпълнител, да ходят на негови участия, концерти и така нататък. И така в момента това се случва. Аз го бях анализирал много отдавна и затова моят преход е а, още регетоните са песни, които аз вече съм анализирал, че точно в един момент само това ще се слуша и регетона е нали, точно което казвам, а нали, е вътре ама не е целия Аха, и, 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 хем е така, хем не е така. Нали. Примерно фичеринг, фичеринга с Лай Трифонов е нали, също стратегически отгледна точка на това, че сега Слави Чалга ли не е ли чалга? Слави си То е слави. Това е вечния въпрос. Нали, да, защото той е той. Мисля, от неговия, той си е негов стил. Спичили, стил е, да. не, не, може да го вкараш в някаква рамка, но, но, е факт, че го слушат и едните и другите. И вече след толкова много а, експерименти, в момента в който изкарах песен с Галена, защото това нали, ми е първия фичеринг с mm -hmm. поп-фолк изпълнител, да а, uh, някакси не беше огромен шока толкова. Нали? Беше окей, okay, нали, какво е това, но не е било oh, нали, как може сега от сега примерно, някой супер хардкор рап изпълнител да направи, е сега от, от, изведнъж да направи песен, нали? по-скоро ще е вау. Uh, докато прехода беше по пламен А и моята аудитория е много, много, смесена. Тя винаги е била много смесена. В смисъл, аз съм един То, от... Преди чалгата ти имаше много широка аудитория преди поп Имали сме а... вечера в който, ден в, в който а, пея на, на, детски рожден ден на площад в Мола, след това на, на сватба на а, такава сребна, резул... 50 годишина да. съм, и вечерта в дискотека. В смисъл, той е целият от, от детски рожден ден как до, ти... до най-големия. Това, това, е широката аудитория, да, това е в предвид. Да. Значи ти, ти си анализирал, още от преди години това нещо, и като стратегия си си го премислил за бъдещето, и аз си спомням тази песен Да или не. Да, mm -hmm. да или не. Тя беше точно Ага, където е. Mm -hmm. Обаче си е то бит тип латиносите, където всеки го вдига, нали? Има си готин ритъм. Стратегическо мислене, така ли го казваш това нещо? С... Mm, и, да, и адаптация, да. точно хамелеон, хибрид, как ще Адап... хам, се обуме. Хамелеон, казал. Да, но адаптирането, по принцип, във всяка една, всеки им бизнес и въобще в живота, според мен, адаптирането е едно от основните така. неща, защото ние живеем в динамични времена. Всъщност в времената винаги са динамични. Ти... Нали, не, клетките ни се сменят през а, определен период, пък камо ли... Няма а, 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 година нали, с година вече. Така не. че всичко е различно и човек трябва да се адаптира. Засегна за вратите, че влизането нали, в, с поп-фолк в дуети а, затваря и отваря врати. А, бих искал да те питам, защо нали, не смяташ ли, че тая врата, която ти отвори към поп-фолка, не затвори врата към някои фенове? Ами аз очаквах бях се подготвил за, да, бях се подготвил за примерно 7 нови отворни врати, също три затворени врати. И тогава всъщност всъщност ако не бях направил този експеримент и тази mm -hmm. крачка, никога нямаше да се роди стария кръско. Да. защото да, в смисъл, Штеше да е и, същия имаше едни, да, имаше хора, които толкова много искат, а, нали, тези песни старите mm -hmm. или просто да а, или, или да правят такъв тип песни че те го направиха Стария Криско. И реално аз в момента се съм си двама изпъл... два изпълнителя. Mm -hmm. Аз в момента си имам отделна програма, която е Стария Криско и тя е едно нещо. Другите неща са корено различно нещо. А, също раждането на, на Стария Криско а, е. Има едно заведение в София, в което съм ходил още преди 12 години да пея. Mm -hmm. Там ми нарядко, от... рядко, но хора там да пея. И ми се обажда собственик на заведението, и ми казва, Uh, Поре път, когато дойде да пееш тук, сина ми беше на 12 години. Сега е на 26 години. Mm -hmm. И той е и неговата компания. Той сега в момента учи в Австрия. Uh, цял, цялата му компания са там и много иска да, да, да те покани, обаче ако може да пееш само старите си песни. Uh, какво мислиш по този въпрос? И аз съм такъв. Защото той има текстове, които честно не си кажем, е ми не е да ги пея. Да, да, <сък> по И е, аз съм такъв, ми да, знам. Да, и той, дай ще го направим бутиково. Той има и преди, че само неговата, неговите приятели от неговото училище, така нататък, ще напълнят заведението. А, М -м -м. и то ще е такова между. То ще е публично участие, ама ще е горе като малко като част. Да. И, окей, okay, ще го направим. Обявихме го като стария Криско. И след няколко дена той ми се обади и каза, дали, дали да не направим втора дата, защото всичко се запълни и то. То да очакваше неговите приятели, които са там, 50 човека, и да си го направим по-импровизирано. Да, нали, Но цялото заведение се запълни. Браво. И въпреки това, ми беше много странно, защото аз има песни, които не съм ги пял, Нали, От, от дайте се вика по участие, никога даже. <съква> <съква> и мина, беше много. А, Романтично, защото ами защото аз виждам тия хора Штопа. как, ами защото всички тези хора, нали те не пеят текстовете на песни, защото сами, самия текст на песента са това го... Това видео, където го показахме, от там ли е да, всъщност? От първото първото. Е. Първот, първот. Да, а, те не пеят, защото го са преживяли този текст, ами просто защото са преживяли това време. Да, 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 да. И, и, и то наистина хората, които бяха там, веднага се лечеше групичката от Австрия, нали, които са си личи, че това са интелигентни момчета и момичета, които са дошли просто за да живеят преди 10 години какви са били. Тръпката, да. да. След това го направихме в Плоди, в Перник, в, в, в Габрово и насякъде, Фу. насякъде коментарите от управителите са не сме имали по-пълна вечер в историята на заведението си. Е, това е най-якото да чуе един изпълнител. то, то е е странно, защото нали, след 16 години <laughs> да го да, чуеш е мисло... много странно. Изобщо не мисля, че е странно, защото Um, аз съм израснал като гимна... Про гимназията, даже с R&B Records. Uh -huh. Мишо Шамар, Гумини, Губи. кой набор си? 8-6. Е, ние почти също при нас е било... Ти от снайпер ли си от R&B. да, трябваше трябва да избираш. Да. Не мога да си от двете и да слушам. но бъд... всеки си ги слуша и двете. Да. Да, и след това ти като настъпи нали, като по-разпознаваемо лице, а, нали, в началото беше нали, по-генгста, после станаха по-така, по-за живота имаше нали, много готини парчета и теб си да спомням, обаче в един момент аз замина за Холандия като с нож отрязах. Mm -hmm. Обаче па с кеф бих отишъл на, на, дискотека, не съм ходил от 5 години примерно, нали, покрай децата. Ще дойдеш на, есен, обаче... на есен ще има стария Криско в Плодив в зала. С кеф ще дойда. И ще си бъде концерт-концерт. Еми, ще се чуеме тогава след лятото. Да, да. Ми, да... А другото, което е по-интересно е, че за стария Криско е това, че по, по пътя на лойката би трябвало масово хората, които дойдат на такъв тип събитие, да са точно по-големи хора. Нали, 8, 6, наш, 8, наш 8, 8, 9, 0, нали, да. А всъщност повече от 50% са, са, си 20 годишни. И оттам идва е пък феномена на TikTok. Защото TikTok възроди старите им песни. Някой го е пуснал, само и варил, те Малките не са го знаели. Не са да, знаели. Те обаче начали. те са изкефили и тя става варал. Мисля, има песни наистина, които от заради TikTok, uh, TikTok, TikTok си влязат в участия. Има една песен, сега се върти. От 2015 съм слушал така хаос, че някакво. Но mm -hmm. си спомням, че някакво ремикси и изчезна тази песен. Сега в момента всеки втори в TikTok и прави на. Много знам, песни, макеба, така. Ли, какво беше. Тя на... дори, Газолина, примерно, която да, да, е на 20 години, сякаш заради бързи яростни но нали, последната част нали, там е саундтрак и сега пак е актуално до го някъде. Да, говорихме си нали, за преминаване. Стария Криско е наистина феномен и е много интересно. А тая идея са обумати за втория. Според мен ще има много голям успех. Да. Трябва Използвам да... сега сме на темата на Стария Криско. А, въпреки, че концертът е sold out, но на 1 юли във Варна, в Монолайт ще бъде Стария Криско. Това, това до момента ще е най-голямото събитие. На Стария Криско, 2000 човека и ще бъде много яко. съм такава, нали, програмата е на стероиди този път, в смисъл, че а, вкарал съм всичко възможно, което съм, изп... съм записал и изпял <сълт> в този период на Стария Криско. А, даже венелин ходи. И ще бъде много яко. Браво. Е, това е. А, добре, значи. Специално ще направя брадата на лентички, както ми беше преди. <сълт> Първи <сълт> и юрид? което е най-интересното, също брадата ми я прави Бъкс, той е а, велик барбар. Той живее от а, 6 години, примерно, или от 8 години в Китай. Mm -hmm. а, и сега случайно се е върнал и последно се видяхме с него в Тайланд, когато снимах а, клипа на базука. Да. А, и случайно се видяхме там. Той с нощ дрон и му казах, я ми заснеми кадри с дрон. <laughs> и сега, всъщност, е тук, което е супер случайно, си ще ми направи специално да, за събитието. За да, брадата на черти, да е автентично максимално. Значи, 1 юли след няколко дни, Варна Мунлайт. Аз, понеже съм майничка, повдивчан, че тук септември те чакаме. Септември месец ще има... Организацията. За София? Да. София също септември. Септември, септември. месец ще има София и Пловдив. София да. и Пловдив септември, а сега си, късметли да, да, и Бургас. Бургас ще бъде на, на 9 август. Сме в ДОК-5, Стария Криско. И на 11 август, втората дата на Мунуайт във Варна, Стария Криско. Ти само по морето ходиш. Еми, юли, е юли, август. Сезон. Да, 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 сезон е. Така че Варна и Бургас привилегировани сте. Отивайте. Макар, че то са отдал, ама за втората дата още не е. Втората не сме я пуснали още. Нека мине първата. Всички да оцелеят. <laughs> <Пускаме laughs> Добре, ами аз те връщам стария Криско и новия Криско. Явно така ще, ще те делят хората. Но новия Криско адаптирания. Дали аз, между другото, имам един въпрос към тебе, Дали всичко с този експеримент или това твое развитие, планирано, както ти каза, нали, по-скоро към това, ако но не знам, в моите очи, когато гледах в Цитиридис, като че ли всичко стана като едно предизвикателство. Пускам видеото и после ще го коментираме. Това няма го направиш вече, кючек. Не можеш. Басова. Значи, принципно, ако искам, ще направя най бруталния кючек. Може ли аз да участвам? Искам. Ще направим най бруталния кючек. Ще го пускат в чокотеките в 2, в 3, в 4, на всеки кръг от чаш ще го пускат. И освен това ще имам и клип за една семейка. <съква> <съква> Най-тъпото най е, че удари пандемията и а, се затвориха и не можаха да го пускат в 2, в 3, в 4 часа. Е, е, е. То Обаче, точно. След като мина и пак пуснаха малко за а, дискотеките, тя вече беше на известно време тази песен на няколко месеца, ама пак я, пош... пак я пускаха в, в 2, 3, 4. Аз понеже не ги следа много нещата и, и случайно гледах цитири и вечер и викам сега пък Криско, той се базика смисъл такъв, а, иска да каже, че какво това не ще го направи? В смисъл и Кючек да е, нали, рапър, Кючек да направи, пак ще е номер едно. И викам се, сигурно това към поп-фолка е някакво предизвикателство, където е. Обаче ти си анализирал. Браво, В смисъл това е много сериозен поглед за бъдещето. Аз съм отчуден, защото, нали, повечето артисти са тип а, да си пишат песните, да гледат това. А много малко хора мислят за бъдещето, за бизнеса и за развитието. И си немат хора, фактически, които да мислят за това нещо. Обаче ти си прогледнал, явно. И си видял къде се случват нещата. Аз, нали, извинявай, че така се те да разпитвам и те да връщам постоянно към това нещо. Не, око... не, разпитваш защото така, не, че в интервю няма кой да ме разпита някакви неща. Да, и ти... Няма кой да се подготви, нали, без да ги, нали, да казвам така, нещо негативно към а, телевизионните предавания, но би било хубаво да се подготвят за гостите си. Mm -hmm. Но там е просто друга машината. А на това, което исках да ти кажа, че аз лично смятам, че съм много по-добър бизнесмен и отколкото музикант. Да не си завършил счетоводството. Не, не съм, но през, неофициално поразбирам това си а, и това. си декларации. и така, че познавам изключително талантливи а, певци, музиканти, текстописти, м- всякакви хора от музикалния бранш, които са много по-добри от мен м -м. А, в правенето на всеки един отрасъл от, от, от това нещо. А, но просто не са добри бизнесмени. И мога това, затова ти казваш, да. че много хора си наемат някой да им гледа това. да, Да, да. А, днеска, за, му приключих, прочетох книгата Богат татко, беден татко на Робърт Кюсяки и, и, точно един пример с как а, една дама му взима интервю, точно за това, че книгата му е бестселър и той, ка, тя му казва, аз пиша романи, освен че съм журналист. Той каза, да, следя твоето творчество, страхотно си. Обаче, mm -hmm. тя каза, не мога да направя бестселър. Затова трябва с тази моя професия да се издържам. А всъщност мечтата ми е да направя книга, която много се продава. Така, така, така. Ти какво би ме посъветвал и той казва, ами аз съм, имам точно един приятел тук в града. в Нью Йорк се случва интервюто. Uh, на който можеш да се запишеш на курс по маркетинг, по реклама, и тя в този момент страхотно много агресира. Това, че uh, тя е завършила uh, английска филология, журналистика и така нататък, и ти сега искаш да ме от, да търговец и така, и той казва: Ама, момиче, на моята книга не пише Best Writer, пише Best селър А, така. <сълът> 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 аз, той казва: аз не, съм, аз не съм добър писател, аз съм добър търговец. Така, има, има много маркетинг а, в а, всеки един бизнес. Mm. Просто ако можеш да се продаваш, това е голям, много голям плюс. И Аз за това... Разговорът ни е такъв откровен. Казвам си и нещата като човек, който те слуша и те следва и казвам ти което ми е направил впечатление за тази трансформация. И затова те питам, защо си ги сменил Жана. Пък и смятам, че публиката така ще научи повече за тебе, ще разбере Абсолютно. Отбудите, ще си открити към тях и много хора могат и да си кажат, е, виж, той се поне идва, каза си като пича така и така, това го направи, защото това и това. За мен това е най-чистото. Да, на да, аз да, да, така ли, е, че никога не съм укрил, просто не съм го казвал на, на места, защото не съм сметнал Но то къде място. Едно, едно място няма. М -м. Аз те проверих два-три дена Рова, Яков, дълбините на интернет нямаш интервю, където разказваш защо Аджба е станала тази трансформация. И първото mm -hmm. е тук, за което ти благодаря, между другото, че така се откриваш и много се радвам. А и това не означава, че. А... смисъл пътя не е първолинен. Никога не е. Никога не е. смисъл, че винаги може да очакваме Естествено, промяна. Не. И не аз. Ето, новото им парче, което сега като това, този подкаст, като върви, то най-вероятно излязло вчера. Mm -hmm, да. <laughs> а, то не е. То е самостоятелно и е по-скоро. Нали, ако трябва да го сравнявам с някоя моя песен, нали, по-скоро той е тип да или не нали, песен. Да, отколкото, регитон. Да, отколкото нали, песен с по-фокс или рап песен. В твоя канал е излязло? Да. Ето тук. Да Песента се, се казва, всъщност тя е излязла а, аз вече. Казва? Песента се казва такова лудо като теб. Такова лудо като теб. Да. Добре, така, записвайте че ето, хората си. могат да цъкнат сега, даже е, тук ще го ви, тук ще ви излезе. Чакай, ориентирам се. Ако аз го казвам, ще излезе тук, ако ти го казваш, ще излезе е там. При на е, там, е, тук а... ще излезе а, <laughs> такова лудо като теб клипа. Гледайте го. И това е. А, така. Да, дадете един палец нагоре. Не, не, знаеш винаги. Дайте палец нагоре, абонирайте се. Това е в твоя канал, нали? Да. Така че отидете да чуете парчето, вече ще е излязо. Ти, mm, ти няма да. ли да ме го пуснеш нещо пред примерно нали, извън камери? А, после ами, да го чу. не. Добре. <laughs> Добре. Искаш да ти дам една идея за милиони, защото гледам, че си бизнес ориентиран. А, много поп-фолк песни, а не за милиони, живеем в България, за хиляди левове, да кажем. Много поп-фолк песни, ако се заслушаш, просто им прочетеш текста mm -hmm. и им фанеш римата и си изтънаникаш нещо различно, звучат уникално, като mm -hmm. текст, като смисъл, като дълбочина. Обаче изпято в този стил малко му придават една плиткост. Mm -hmm. Смяташ ли, че ако а, вземем една хубава по фолк песен и я направим в един много хубав такъв стил, който е по-по-по... по-не -по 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 такъв чалък, да кажем, а сега малко по-профански, ще е като добър вариант за бизнес идея? Смятам да, но аз съм го виждал това в TikTok. Uh, okay. да, го, да, го, правят. Да. Така, аз много рядко влизам в TikTok, може би един път в месеца, но ми е попадало точно това нещо и има доста яки попадения, така че да, so, това, е, се има. Това, може, това би било, би било, яко. Не мога след коя песен слушах и просто като я чух, фанах два-три реда и викам, чака mm. чакай да я проверя текста. И ако го зачетеш като стихотворение, става наистина много красиво. Ама то това е. А, а, има едно момиче, как се казваше, Йоана Сашова която беше в гласа на България. Mm -hmm. а, и тя реално отиде много напред, точно това правеше. Взимаше поп фолк песни, които са с много хубави текстове, и ги правеше само с прио китарка, а, така. и като поп песни И а... те даже в началото хората не можеха да зацепят, че тази песен е някаква. Те даже да. мислиха, че авторска не е на песен. А, и след това нали, се разбираше това нещо. Така че, Но това не е само до този стил, то е до всеки един стил. Висло, да, в смисъл във всеки да, да, да. един стил има хубави, хубави песни с хубави текстове и тъпи песни с нали, Ама, хубави текстове. Нали знаеш, че тук си ми малко така, нали, що ме по-фолк, значи е тъп. Сега, има ами, си да много Да, обаче, също време, песни. Как така това, което казваш, уж е така, а също същото време това е най-масовия стил и, и всички дискотеки дискотеки, заведения са пълни. Това се слуша, да, да, абсолютно съм съгласен с теб. Така, че... Се, Това е малко, нали знаеш, хамелеонска история, пак казваш да. това, така, ама... А и другото нещо е, че сегашното поколение не е такова като нашето, което нашето много делеше. Mm -hmm. Ти ако си рапър, си, нали, не си чалгар, как така. Нали. Че трябва да си кой да. рап точно. Освен това, нали, рапърите са наркомани, чалгарите са трябва да са селени и така нататък. А пък сега в момента поколенията нямат такъв проблем. Те могат да отидат същите хора една вечер на студентски град на Чалга, а следващата вечер могат да отидат на концерт поп-рап, хаос, mm -hmm. значи, ги... Което е окей. Е okay, в смисъл В крайна сметка, всеки жанр има, има хубава и лоши песни. Абсолютно. А, понеже, дай да сегне малко финансовата страна, понеже те опрекват, че това всичкото е за пари, нали как всяко нещо. И ако направиш нещо различно, пари искаш да изкараш, реклами и така нататък. Чисто финансово има ли М -м. изгода от тази трансформация? И ай да задам въпрос така, не, не като цифри. А, кое е по-доходоносно? Като рап изпълнител да ходиш по участие, не говоря за тебе, или за по-фолк изпълнителите? А, добре, почвам от... Защото те са няколко въпроса станаха. Да, това е широк въпрос. Значи, а, ако, значи, който човек ми каже а, мен парите не ме интересуват, или аз не го правя заради парите, значи, това просто не е верно. В смисъл, всеки в крайна сметка прави нещо и очаква да, е, да има възнаграждение от това. Ти, Абсолютно. Нали, благотворително ли правиш всичко, което правиш? Нали? Ти от, нали, идеята ти е Предполагам, че твоята идея е да живееш от това, което правиш, от теб ти харесва mm -hmm. и най-хубавото от това е да правиш нещо, което ти харесва и тото ти си пари. пари точно. А, ли, така че пак нали, ще дам един пример от на книгата «Богат татко, беден татко», където той а, нали, в а, книгата се пише «Всяко нещо в умерени количества е супер. А, mm -hmm. Дори елчността попри... в, в малко количество, когато вкараш доза от всяко едно нещо, тя пак ти дава... Uh, хъса за, за, uh -huh. нали, за това да, да, да продължаваш напред. Така че човек трябва да бъде алчен за успехите си, ал, алчен за това да бъде по-добър, алчен за да бъде по-талантлив, повече знания да има и така. Нали, то е алчно за знания. Какво по-хубаво от това? Ти ако ставаш по-добър в нещо, ти ще изкарваш повече пари. То, това uh -huh. е логично. Така е то, Нас не опрекват, че слагаме много реклами в клиповете. Обаче, никой не си дава сметка, че всъщност се гледа безплатно съдържание. Съдържание, което да, ме ми това... е отнело естествено, една да. седмица за един 15-минутен видеоклип mm. и съм мрънка, много реклами имам. Нали? И аз трябва да сложа нещо на масата до вечера. Разбира а, се, да. да но, сега, мис... каквото ]то и да направиш, си ще бъдеш а, о, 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 нали, коментиран. Аре, така да го mm -hmm. Нали, За да не звучи много негативно, ще бъдеш упрекван. Така ли, ще бъдеш коментиран. Така че по-добре направи нещо, колкото да не правиш нищо. Крайна сметка. Mm. Как се пее в една под твоя песен? А, нека да те плюват, пъти ти си за къвеш Не, и бе, кой да имаше то... така рима даже. Да. А, на въпроса, кой изкарва повече пари, рапорите или по-фолк изпълнителите, да. по-фолк изпълнителите, <laughs> и то, в смисъл, с много, в нали, да. А, просто такъв е, такъв е паз... бизнеса в, в, в поп-фолка, целият е на много по- а, високо ниво mm -hmm. от тази гледна точка. Но Виж сега, пак казвам, това е. много индивидуално. Значи има изпълнители в поп-музиката, говорят и в поп-поп-музиката, които изкарват повече пари от най-големите поп фолк изпълнители. Е. Разбираш, така че е малко индивидуално. По-големите имена, примерно, да. То не е до по-големи имена. Просто пак да, да знаят как да се продават. То, това е много важно. Има mm -hmm. хора, които м, са много големи и. въпреки това по-малко пари от хора, които не са, не, са, не са слушани колкото тях, не са големи, колкото тях, то просто така е. А, примерно, аз аз съм малко невеж в музиката, изобщо, не мога да пея, и в бизнеса като цяло структурата. А, когато издадеш една песен и я въртат по радията, mm -hmm. а, радиото ли ти плаща авторските права, или отиват в мюзик Музикалто и профон. И да, и те ти плащат така. Da. И откъде ще засичат колко пъти твоята песен се завъртява? по принцип си има какъв инструмент, най-общо казвам, регулатор, който нали, се следи. Те трябва да подават всяко едно радио, всяка една телевизия трябва да отчита колко пъти за месеца ти е завъртяна песента. Ме лъжат? И ми... Аз за това не разчитам. <Thrones> <vault> <mark> <Entonces> <uestos> <laughs> Аз, защото знам, понеже съм, сме в този бизнес хотелския, идват... А, профон mm -hmm. и казват, вие сега имате 50 телевизора, mm -hmm. трябва да се да. плаща. Mm -hmm. Колко телевизии имаш, е музикално? Трябва, не може не може българско радио. Те два повечето ресторанти, ако се чуят приятели пускат гръцко радио, защото не трябва да плащат а, на профон uh -huh. а, за това нещо. И, и се чудат, нали, просто дали няма да слъгват, а, Ти като изпълнител си направи едно парче. Аре, махаме интернет, че се сваля, нали, че uh -huh. на купува и не се стримва по тези платформи. Ама те радията винаги ми е било интересно как се отчитат, нали. Кой ги следи, защото твоето песен завъртя на 100 пъти. И те кажат да, ми пет пъти я пуснахме тази песен. И това беше но no, не може на, да разчитаме малко. на да. А, абсолютна честност. Но пак а, смятам, че така или е, артистите не, не се не, не лягат на тази калка, не полягат повече на участието? На, на участие. На участие, това, е, това е според мен, това е ядрото на повечето изпълнители. Mm -hmm. а, и ядрото е песента, защото когато една песен стане хит или много популярна, че е думата хит малко ми е. Нали. Двете думи, които да. не обичам, са звезда и хит. Значи, а, това е... Ще ги избягвам. Да, от, отивам от, от, от на интервю. Сега ще си говорим за новия хит. А тя песната е на два дена. Нали, как му кажеш, че е хит? А, а, а. Абсолютно. А, айде сменяме темата за музиката. Ако се пресете нещо, ще питам да. вече. Ма си покрих така моето Извинявай, че те да разпитвам по-лични неща. Просто като човек, който си те е слушал и ми са интересни неща. За първи път се виждаме. Аз за, и... за това ти казвам по-скоро, нали, няколко пъти ми казваш, извинявай, че са за това, да си да, говориме, да, не е, като на интервю. А, искам да, да, да смениме малко темата и сега ще ми Ала. простиш невежеството. Понеже вечер чат-пат си пускаме някое друго предаване и по телевизията изкачаш ти с рекламата за FB. Тук нямаме. Сега, извинявай ако въпросът ми е много тъп, но ти си ясен. Обаче, коя е тая мадама човек, защото трябва да е известна, пък аз не я познавам. Изобщо не ти е тъп въпроса, защото. Всеки си задава този въпрос, което е нормално. Тя не е българка. Тя е сръбкиня, казва се Теодора и е една от най-големите сръбски звезди. Така. Певица ли е? Да, тя е певица. Сега, да почнем от там. По-голямата част от България, като чуе сръбско, си представя лепа цеца и Миликитич, примерно. Да. Всъщност, сръбската музика е много-много напред. Модерната сръбска музика. Тя е наистина много развита. Uh, даже последните няколко години вече и българските рапъри почнаха много да гледат на там uh, и да... да черпят идеи да от там. Добре. Uh, Теодора е една от най-популярните сръбски имена от uh, моите uh, певици. Това означава, че ФБ е в Сърбия да. и ти си там по-неизвестен, тя е известната, а точно е обратно. Така ли се получава? Тоштка. Някакъв крос? Точно така, да. Значи ти ставаш известен в Сърбия, тя става известна в България. Да, но на мен да. А, аз имам фичеринг с. Да речем, до някъде сръбския криско, mm -hmm. който се казва Соби. Той е такъв тип човек, който прави музиката, текста, продуцира, и имаме нашата песен саундтрак към Южен Вятър 2 на да, то... сръбския филм, който да първата шумяло. част беше изключително голям гръм. След това направиха серия, а, не, серии, mm -hmm. 8 серии. След това направиха сега втора част, на, на, която е нашия саундтрак. А, и сега ще правят а, серии по вече втората част. И Те така, мисля, не, че така. го въртяха из България, Южен Пол. И на кино имаше. Да, но има, в киното беше. И то най-просто най-, най, най, най казано, това е сръбското подпрекритие. Да. Такъв, такъв тип, така че хората, които се кефят на подпрекритие, Uh, могат да гледат uh, Южен вятър. Едно, две и сериала. Uh, Готвиното е, че цялото нещо се развива и с българско присъствие. Гледам, че доста актьори имаше във втория да. филм, ако не се лъжа. Да, във втория, във втория, филм са доста. И Захари Бахаров, който да. не ми е мега любим. Миналият подкаст го заседнахме, бяхме с Башара Хао. Да. И викам, Захари, ако гледаш, заповядай. И Башар директно му отряза. Захари не те гледа. Той е много добър. <laughs> <laughs> Има поряза <laughs> от зародиша, ама ще се боря Захари да, да дойде при мен и пак пак. Тоест, да дойде при мен за първи път. А, в а, интернет развиваше се социалните мрежи, Facebook, Instagram. Инстаграм на Криско ще бъде изписан някъде тук, може да го последвате между другото, е в тази камера ще гледам. Да, ами да, най, най- не развивам ТикТок, просто защото... То е много странно, а, как, тая платформа е... е... Не, той, вижте, това, което пък е готино, че неговия алгоритъм наистина показва това, което ти харесваш и гледаш. Да, Те, а, там е много развит. А... Но иначе, да, Инстаграм, Facebook повече, да. Последно, нещо нямам интернет, последно гледах, че си пускаш такива снимки, а в Дубай сме, пък вие сте нали, а, на село. На село. <laughs> и. в смисъл, забавни са такива неща и хората се кефат на тези работи. Та, в Instagram, понеже сега модерно е модерно и да си нали, инфлуенсър, като си изпълнител известно лице, получава ли си някакви странни предложения за реклама? Някой да ти е писал, ми. Общо взето, но доста бая неща съм изрекламирал. <laughs> да. Но странни. Вижте, аз, пора, аз мятам, сега не знам, ама мисля, че това е с инфлуенсърството леко почва да замира М като цяло. Някакси не вижда. Преди какъв, като, отворя Инстаграм, всичко, което е инфлуенсър, нали, ти набива в лицето. Какво ли не? Сега чувствам, че е малко по-така. По, по свикнах, това, да, по-умерено е. Знят, Имаше си и... пазар за микроинфлуенсери, за по-големите -по за. Не, не... Беше много разграничен. Сега не знам. Той То е, че... сега ги има. Ето го Криско в Дубай. Да. А, Това е нещо... на Марината в Дубай. На Марината ли? Да. Ме, то си личи между много е хубаво. Отзад yeah. особено тази керамида oh. сигурно с диаманти. Е, с вас е луксозна керамида. <laughs> <laughs> добре. А, добре, за, за, това не ми каза нещо да се получава по-странно за реклами. Аз не съм го и виждал, да има ти сигурно си отказал. Дай някакъв пример, да дай нещо да се свързва с теб. Искам примерно чорапи да ми рекламираш. Um... Няма ли с такива предложения? Защото аз съм имал за бело. Като ме гледаш, ставам ли за рекламно лице на, бело? на То не, не знаеш дефекта, в какъв ефект <рък> може а, да се Да, да <рък> точно този дефект няма да се превърне в някакъв ефект. Да ти а, бая трябва да стоя във фитнеса, да стане ефект. Ще помисля, ако се сетяш, ще дойде да запишем този сегмент. <рък> Като идваш на следващото участие, аз съм в тая тема. Хубаво да махаме инфлуенсърството за някакви събития, дали са ага. така на ни по-странни. Под по-странни им предвид Значи Гребения. единствено за погреб... на погребение съм пял. Значи на всякакъв тип кръщ не е погача, сватба, да, има ден, рожден ден, не знам, фотос, нали, да? всичко. Да, само на погребение съм пял. Ще пълник пял ли си? А... Не. <laughs> Ето не, вънагом, не може да не ни. съм. Не, аз съм си. <laughs> значи само на погребение съм пял. Значи, всякакъв... Има ли изпълнители, по които пеят на погребение сега? Ами, из... има. <laughs> Ужас. Кво? А, не, аз си има една, имам Стъл. един познат, а няма кажа кой е. Добре. А, го бяха поканили да пее на погребение. Той естествено а, беше шокиран и отказа. Е, първо, че писал как да искаш пари за такова нещо. Второ, как да отиш да пееш на такова нещо. Какво се пее на погребение? А, той отказа. След това а, пак се опитаха хората. <свят> Наре, бяха настойчиви. Uh, и също му казаха, че просто човекът, който е починал е, му е бил най големия фен. И mm -hmm. той. Просто би бил много щастлив. Ако на неговото погребение този човек дойде и присъства на това нещо. Той отиде естествено безвъзмезно и мисля, че изпя една-две една, песни, които са били неговите любими песни. Mm -hmm. от... Е, това тогава, да. Но, да, нали, естествено това е било по-скоро. Нали, такъв от, отделен случай. И, а, отколкото, нали, някаква практика, защото. А не, това наистина би било доста странно. Много. Ти като го каза, аз направо шокирах, но има логика в това, нали, което е отишъл от този изпълнител, твой приятел. А, когато, пак ти казвам, рових в дълбините на интернет за теб да те на хубаво, да мога да ти задавам супер-мега неудобните въпроси. Yes. А, абе, забелязах, че някак си държиш семейството по на страни, извън mm. прожектор, извън всякакви снимки. Даже сега преди малко точно това си отворих инстаграма да потвърда, нали, децата, дали си там, обаче ги няма. Даже на повечето снимки ги, където са изля... изтекли mm. в мрежата си, ги маскирал по някакъв начин. А, mm. какво мислиш за цялата та идея да се публикуват деца, да, да, както ти, ти си малко като мен, аз там да тръгна, де? защото аз не си ги публикувам много-много децата, много рядко с малката. Mm. Какво е мнението mm. ти за цялото нещо това? Ами, аз. Първото ми дете, като си роди, така, от чисто еуфория и някакси а, въобще, нали, този експирианс, бях качвал няколко снимки с него. Да, я, но, така, но, след я това, но след това си казах, всъщност, не мисля, че това е добра идея, не мисля, че е правя услуга на децата mm -hmm. ми по този начин, защото сега, в крайна сметка, ти, като си качваш детето, то също става популярно. То да, също става известно, разпознаваемо, те, да. Разпознаваемо, да. и Разпознаваемо. И. Това е нещо, което той трябва да си реши в един момент дали mm -hmm. му харесва или не. Защото сега, ако децата им е в един момент а, не искат да имат нищо общо с а, да. професия, която а, би било хубаво да си популярен, дали ще музика или някакъв тип изкуство или нещо, но и в крайна сметка филме мож, може да дойде и ми каже, що си ми го причинил това нещо. Гадничко. А, Отделно, някакси смятам, че да използваш детето за да правиш. А, Нали, бизнес по някакъв начин е малко трики. Нали. Не съм но, много сигурен но, дали е най-добрия вариант. И аз съм на това мнение. А, да. Затова моето решение е да не, да не си показвам децата и въобще личния живот да е малко по-настрани. Mm -hmm. Защото има достатъчно много хора, които са известни само с това. Да, си а, показва ли? децата. Да. И аз предпочитам фокуса да бъде върху нещата, които правя. Затова не ходя толкова често и по интервюта, защото ако искам мога всеки на интервюта да си говоря глупости с хората, ама това не мисля, че Все пак има някакво да ти качество. Удоволствие, да, да добаваш а, някакво нали, стойност към mm. нещата, които правиш. И аз съм така спрямо от децата и някой път много се кефа на някои снимки и си ги публикувам, защото пък от една страна е хубаво да, хората, които те следват в интернет, да научават нещо друго и за личния ти живот. И затова от време на време, през 6 месеца, сигурно да не съм публикувал, си цъкам с малката. Даже бебето не сме го показали, освен mm. само като се са роди и то го скрих такова. Mm. Просто да кажа, че имам второ дете, да знаят хората, да. че съм станал и втори баща. А и другото нещо, има го този момент на... Ти на, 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 на кой искаш да се похвалиш? На кого? Да. Това, нали? Хората, които са важни за теб, разбират това. Те ще го видят детето дори на живо. Mm -hmm. Uh, на кого искаш ти да кажеш, ще ти uh, да изкрещиш пред света, защото нали, има много хора, които сега, Примерно гледа, случай в който а, нали, хората имат нужда от внимание. Те искат да имат внимание върху тях. Mm -hmm. И примерно от тя някой си прави а, операция с лацици и си качва снимка с са абукат. Нали. Хора, добре съм, спокойно, <съква> не, не мислете. Ама чакай малко, нали ти... <съква> Обаче, но да до добре ли си всичко наред ли е такова? Да, да, да. А, хората имат нужда от внимание. Нали, ако трябва да засягаме темата за нали, лайковете и още тая наркомания, а а, е а, за това нещо, тя е много дълбока. И даже жена ми разправя, че вече си има такива лекари за, специално за тия работи. За социалните мрежи, за мрежърстаянето. Да. Това с децата се прави, просто съм го забелязал когато профилът ти тръгне по-надолу, защото нали, като накачваш не интересни неща, все по-леко и по-леко замира, замира, да. замира, докато не качиш. А качиш ли с дете, хората просто са кефът да, и дете, Дете, а, половинката ти или, да. куч, или куче, нали, куч, домашен да, любимец. Е. е така, лайковете Е, естествено, нагоре. Е, е, стъл, то това е най Обаче е някакво изкуствено кол, да. А, споменахме, че не, нали, не децата. Ти си баща на момче и момиче. И, да. Значи си ги миксирал, аз съм две момичета. Някаква тайна има ли за момчета, защото <laughs> смятам за мъжко да играят третия път, ако не стане вече три, три ще ми станат. Те сега Аз да... имам, имам, имам приятел, който има четири дъщери. Мале. това, и, и, нали, той е голям, тези дъщери, вече са примерно най-малката е на 10 години. И Блем. още тогава, нали, когато бяха аз си викам, баси, този човек колко пари ще яде за. Рокли. <laughs> за, за гримове, рокли за, и, за и всякакви женски неща, нали? Да. Да, аз още не съм стигнал това ниво, едната на 5, другата на 8 месеца, обаче усещам от сега. Знаеш колко е виколния ден? Е, на 5, а моите на почти 4, така че предполагам горе долу. Да, значи си една възраст. Вика, тата, искам да ми дадеш всички пари в портмонето ти. А, Вика, вич, как -то, <сължат> това е чудесно. От... Как става? И, и не е... някой лев, всички Абе. пари искам да ми дадеш. Викам, майко, ти като правиш, ми скъсаш нервите, човек. Така да, как ти се отразява бащенството? Какво е за теб да си баща? Променили са си? Да, много, много и супер ми се отразява, много ми харесва. Защото първо научаваш толкова много неща за себе си, mm -hmm. не само нали, за децата. Да, да, да. Виждаш а, хилядите опции, които а, можеш да, да направиш а, спрямо от варите. Виждаш това как семенцата, които посяваш, как. Гроловат, а... да как растат и... Прави, и това, което си им казал, как а... може да, да не е да не веднага, но след няколко дни или след няколко седмици, това, което си им казал или показал, то как го почва да го нами, абсорбира и да го да го Хочу прави. Да има тяхна. имат една много такава детска непринудена логика. Те мислят много логично и чисто. М -м. Не са опетнени още от нашия свят с, нали, да, да мислят. Такива страни тайни. И някакви логики си вкарват много сладки. От мен това най ма е впечатлявало как им работи мозъка. Направо... Абсолютно, да. И. Но при нас си е. Доста, доста вкарваме към момента на дисциплината. Аз това, ще си питам строк ли си? Ами аз съм такъв човек по принцип. Не, не смятам, че съм строк, но, но дисциплината за мен е на, на първо място по принцип в живота. Това М -м. за мен е много важно. За мен е а... това да уважавам твоето време и ти да уважаваш моето време е много важно. И затова аз никога не закъснявам. Аз съм също. За мен закъснението е голям признак на това, че ти не уважаваш на времето на другия и, и собственото си време. И, че нали, можеш нали, да организираш. А, да, и, нали, защото аз живея в София, ам, и извинението има голям трафик, или, ами то, децата, нали. Аз също съм в трафика и аз имам деца. И така че, да без, без извинения, нали. Да, аз... Че, те питам сега нещо. Понеже аз съм като тебе супер точен, винаги даже и подранявам, обаче пък жена ми е точната контра на това цялото нещо. Тя е за закъс... Половин час не е мърда, ама да ти казвам, стабилен половин час. А не сте ли си го това някакси... Намалихме го от един час. Ей, окей, значи след 10 години... Да. При тебе има ли готов феномен? В смисъл, жена ти закъснява ли ти да си... Жена удавам? ми също като мен и от това. Е, иначе си оцелил човек. При мен е, това е много голям проблем. Казвам ти, вечно скандалика трябва да излизаме някъде. А. И вече съм казал на всичките ми приятели, ако навикате някъде, Казайте просто половин час по-рано. На жената. На жената. На мен реалното ми кажете. Да. <laughs> и аз, и то, ама точно се получава. Те кажат 6 и половина, оп, 6 и сме da. там, 7. Да, 7 0 но вече. Да. Така ста. А, дай да видим сега, какво мислиш за хейта, бе? като те хранят, отвръщаш ли им, подминаваш ли ги? Никога не съм а, никога не съм отвръщал на хейта. А, имало е години, в които Uh, при, да речем, 10 години, в които, uh, когато съм бил, да речем, в прайма си. Uh, mm -hmm. И тогава някакси всичките, всички рапъри, защото тогава не съм бил повече в рапа, uh, каквото можеха да направиха само и само, нали, по някакъв начин, да нещо да направят против мен. Дали ще е хей, дали ще е нещо друго, каквото иде. и да е. Аз винаги съм смятал, че най- нещо, което най-много боли е игнора. Mm -hmm. uh, защото, нали. Watch My Success. Да. А, усмивката и успеха е най-голямото. Да. И, и. Освен това, а, аз ако отвърна, това означава, че отделям от енергията си. Не ли, това mm -hmm. нещо. Аз предпочитам да отделя енергията си за нещо, което първо, че ще е позитивно за мен, второ, че ще го направя за себе си по някакъв начин. Така че никой не съм отвръщал М Не мисля, че някой... Ай, може би в началото да съм така... Ня... Малко да съм се жегвал, ама не. Да. Никога не съм се жегвал кой знае колко но. Uh, просто в момента не, това нали, е нали, абсолютно ампутирано това нещо от мен. Няма... аз мисля, че вече съм на, на някаква, така, на някакъв етап, който вече това е нещо... Не ти пука. Uh, не, не само не ми пука. Uh, има един момент, в който нали, има изпълнители, които толкова много са и хейтвали, че в един момент почват дори те ги хейтват да ги обичат. Разбираш? <laughs> да. Дори и Азиста така. Азист, правилно, е много хейтван, но нали, жестоко хейтван през годините. Години? Заради това, че той се пак нали, различна сексуална ориентация, е различен етност и е, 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 така нататък. Но толкова много е хейтван, че вече нали, това всичко се обръща в любов по някакъв начин. Защото хейтерите му са пораснали вече и виждат на живота по друг Ми, начин. Без значение дали ще е да това или друго. Та аз мятам, че аз в момента не усещам да имам. Преди години съм усещал, въл, въл, нали, че има вълна в това нещо, а, че е било голям сбосък между тези, които ме подкрепят и тези, които ме хейтят. Сега в момента... Не го усещам това нещо. Mm. А, мисля, че вече съм изстанал и съм израснал, и съм останал такава възраст, където то просто има моменти, в които някой изпълнител е дори модерно да го хейташ. Някакси. Така са дигат да. рейтинги, да. А, аз мисля, че вече не е, не е модерно да хейтиш криско. Така, че е Минало е това. Ще ти дам примери с влогари са ми казвали други, че такива пробиващи изпълнители, рапъри са плащали пари на влогари да, да ги хранят да им реагират на песента, ама да okay, ги хранят. Да, може. Но... И, и, и това се е цял бизнес. Абе, то, то си е пиар. Важното е да се със говори. Сигурност за тебе. Са, със сигурност храненето и хейтването а, много помага за... въобще е хайпа около тебе. Mm -hmm. а... Най-големия най пример си е с този iPhone, където аз лично за iPhone-ите говоря. Не mm -hmm. да знам, ти, ти, ти си на iPhone-на система. Да, да. говорим, че имаме тек час. А, но Apple, iPhone, mm. когато го представиха, стана големия скандал с другата компания, която държи iPhone името. Okay. И така гръмнаха всички бизнес медии, че Apple е взела mm. име. И фактически почва да се питаш какъв е топ iPhone, какво ще правят те. Yeah. Чакат ви, моб, да има телефона изкача. И чупиха рибата с това. Mm. Те обърнаха пазара mm. тотално. Така че всяко едно нещо си го има. А коя е най-абсурдната жълта новина, която си чел за себе си? Ма така да е. Да е толкова тъпа че си кажеш, къв мозък трябва да си го сътвори от това нещо. Значи, поред, когато сещаме, че съм взимал полевче за автограф. И пак, много, много ниско си взимал. Еми, точно така. Те, ако не познават, никой няма напишат така статия. Значи, Бет ли ще сложат? Да, ти, беше от Габро, от едва това ти и трябва да е, всъщност, трябва да е 6, защото, с 10. се... пишеш фактури. И имало е друго са казвали. Имало, че съм мъртъв, имало, че съм болен от спин, от всякакви, нали, да, от, от, всичко. Така че... А, поне не са така... ли те изкарвали и гей? Така, О, че... ле, как? А, така ли? Да. Значи въобще. си истински известен, да, Абсолютно. Щом <laughs> изписали, че си гей. А, понеже имаме The Tech като канал и си говорим за техника, ти интересуваш се от джаджи и такива неща? Да, да С... речем, че да. да Мисъл, да. Къв, не, не мога да ти кажа името на всяка джаджа, нали, и нали, модела, но mm -hmm. като цяло по-скоро съм фен на нали, технически. От съм към фен. Apple или Android си? А, съм Apple, гай. Значи не мога да те да, да, захапа за това. Добре, някой друг. <laughs> <laughs> а, каква е компютърите? какви сте Apple или Windows? Ами, и, и, и двете. И двете си. А, но ми предоставя много по голямо удоволствие мака. Много по-лесно е. Аз за това не само са по-лесно. По-ми харесва на пипане. <съща> Скъпо, е. Просто ми харесва на пипане, на визия, да. uh, на всичко. Е. Играеш ли okay. на някакви игри? Никви. Не, в смисъл, ако uh, тръгнем в десото, мисъл от CS, StarCraft, Diablo 2, Mu. Uh, Mu? Mu. Кой беше тая? Ми то му е като Diablo, само че онлайн само. Uh -huh. Не знам, в -от, всички го играеха, може би това нещо. Аз не съм го играл. И то е като Diablo на стероиди малко и, ну, да, това са ми любимите игри. Да, Старкрафт, CS и Diablo са нали, игри, които, като ми кажеш игри, най-трите игри, са... които ми излизат. Бродвор. Да. Heroes, Хироса в залите, мали да. играхме. То ние сме почти набори. То М. Сме минали през залите, компютърите. Да, нощните още. Нощна цяла, излизаш подпухнал целия, да. обаче бяхме на нощна и вече си тежи. Ама тръп. виж то пак, това беше място за социален контакт. Да, пак Може по-добре. ама сте 20 човека. М. И става много ясно. Сега ги гледам, че цялата стратегия на гейминг индустрията е индивидуално да стоиш у вас с хедсета и да пукаш в мрежа, ама да си сам. Еми, а... то, това не е само в гейминга, то, то, цялата да. нали, работа с пандемията и всичко всичко да да си сам. Виж, че вече, вече хом офисите много, нали, трудно, трудно, връщат. Така а, защото економически е по-добре за фирмите да, да си да. хоум офис. Нали, по-добре. Добре, Добре. Ми, аз нямам много въпроси други останали. Искам исках да те питам а, какво може да очакваме от тебе? Нещо по-голямо, нали, албума, естествено, ще <към> го видим. Песента втората вече е излезла, напомням за тези, които не са разбрали. Нещо друго да готвиш, някакви изненади? Ами за те, тези, които мога да кажа, са албумът, най-вероятно втория албум, който ще е ремастър на Стария Криско. Е, това ще е интересно. С а, въобще визуализации, защото повечето парчета Чакаме. нямат клипове. Да. Едва ли ще правя клипове, клипове, по-скоро ще направя някакъв тип визуализации, mm -hmm. за да могат да имат усещането на... 2007-2010 година. А това па и на на клипшен е много готин. Трябва да помислиш да е да. някакво по-ретро кош. Според а, мен ще има успех. Не знам, не да го разбирам този бизнес, обаче като човек, който гледа, би се изкефил на нещо такова. Да, и това са нещата, които за момента мога да кажа. Има процеси. Има и тайни неща, така не? Ето, винаги има тайни а, неща. Имам тайни проекти, къде? Тайните проекти, да, за <сълт> дип, Но да, те някои не са свързани с музика. А, така. Така че. Не, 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 не са свързани с изкуството. Mm, бизнес, значи. А, но нека да има малко по конкретно аз много важен въпрос съм изпуснал всякът казахме бизнес. Криско Бийц, това ти е продуцентската компания, нали така? Ми, продуцентската ми компания е по-скоро Адамант. Криско Бийц е так, аудио так. Аз мисля, че така казва компания. Не, ами е так. А, тази продуцентска компания сега си е действаш, нали? Работи си? по-скоро не. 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 А, в момента не се занимавам с продуцентство. А, защото времето, което имам за музика, предпочитам да го оставя за себе си. Защото м искам да имам достатъчно време за семейството си. Да. А, а най-скъпото нещо на света е времето. Най-ценната валута. Че, е, това е най ценното нещо. да Най-големият актив е ума. Mm -hmm. Така, че предпочитам да си развивам най големия актив и, и да времето. стоя с най-скъпото си нещо. Виж колко правилно го каза скъпи приятели. Аз, аз съм точно на това мнение също, че даже гледам така се ограничавам колко време прекарвам в офиса, защото като видяха ония ден, че на бебето са пораснали две зъбчета mm -hmm. и викам, кога бе, кога мина това време 8 месеца? Да, викам другото трябва... нещо е, че ти си любимия човек на детето си поради 10 да. години през този период ти си любимият му човек, наистина. То се радва, като те види, ако случайно пък те няма един-два дена, нали, като mm. нова година. С 10 години почва да има приятели. В момент, че почва да има е, гаджета и така нататък. Да, да. И... От сега се ядосвам. А, добре, ти нещо май не искаш да ме питаш. Нещо интересно ли ти е? Ами... Кои епизоди ти харесват Аз ще питам. Кои епизоди ти харесва най-много от канала? Гледаш ли ги? Всичко гледам. Значи, наистина, да. Аз не съм очаквал. Да, а, сега, не знам дали всичко, защото не знам да, екран, но много. наистина, от, много, от няколко години. А, още от първите топ 10 факта, тези, които са. Според мен, най-любими най са. Нали, ти може и ти да направиш такова стария даклашър да, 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 Защото според мен, нали, ти най много гръбна с а, топ 10 нали, по-конспиративните да, неща. те много се а, И според мен това, нали, ти е то е нормално, ти трябва да се развиваш, трябва да правиш лични неща, но това mm -hmm. нали, ще остане като някаква визитна картичка нали, с старта на това нещо. Аз много искам, ама то няма то вече ня... Да, то е аз така, е, ти, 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 си, ти си всичко. <сък> да, да, всичко <сък> вече. А, но Въобще е, всичко с 50-те факта сега и е за държавите, които е, правиш и такова. Подари ми някоя книга, да, но да много иска се, няма а, време да отида да ти взема някоя книга, аз... така че да използвам случайно винаги, случай, подариш винаги, някоя винаги. книга. Аз съм си ги приготвил тук. Супер, да, идеално. Сме. Виж как така съм ги продуктово малко позиционира, <сък> защото няма други да рекомендации. Е, аз, да, аз, аз ще не си тях моята книга, ама тя ма вече е стара, тя е на 5-6-7 години. Аз спомням, че да, то биографична беше. Да, тя е биографична за момент, нали, на определен Но момент. От трябваше да вземеш да, да оставяме така, защото нямаме спонсори, самоспонсорирам с книгите ги позиционирам. Да. А, продукт, нищо, нищо. Да Аз знам бизнес с книгите, изкарал си, добре си. <laughs> Разбираш <laughs> го бизнес. А, като ти писах, между другото, за да те поканя, да те поканя викам, да, сега той сигурно даже не знае кой съм, дали са на ви, обаче са про. Вие ще се много ти благодаря, че му уважи, наистина. Голяма чест. Ами, за ме, да, мен също. Благодаря за поканата. И още веднъж а, поздравления за това, което правиш. Благодаря. Защото 90 и кусор процента от нещата, които се правят, са простоти и аз го разбирам, защото просто простотията върви повече да. в интернет. Да Проблема. да правиш неща, които имат образователен а, нали профил М -м. и да си нали, с най много последователи и най много гледания е наистина достойно заложение. Но, много ти благодаря за думите. Наистина се стараем с, пак казвам, да допринасяме някаква стойност. И имаме една книга, винали, може да може само да я дадеш. А, е тази тук, точно. на пръстените, където е точно. И химикалчето до нея. А, от Адаша, сеща се ти Слави Трифонов, имаш доста отношение между другото. Да, аз да, Адаша той накрая на всяко предаване си караше гостите му да му напишат по две думи и да му се подпишат с дата. И на мен много ми харесва тази идея, още като малък 2000 година, като съм го гледал, си казах, мале, представяш ли този човек след години, като си отвори тази книга, какви имена има. Да. И, и ми стана готино и викам, ако някой ден имам възможността, ето тия. Да. Квото ти е на сърце. А Даша ти специално най-вероятно е врата, такъв. Аре, <мък> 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 Аз между другото, като дойда да си оправям офиса тук преди това, си отварям и си гледам кои са били. Примерно Мария Бакалова. И си да. прочитам такова е много топло на сърцето, <мък> защото това, това си е голяма ценност за мен. Така че имаш си страничка, квото ти е на сърце. За мен е важно да има подпис, твоето има и датата. Губещите се отказват, когато се провалят. Победителите се провалят, докато успеят. Е, това е. Много, много ти благодаря. Написал дата. си ми име, дата, всичко, нали? Дата не искаш и дата. Е, е как да... да, да нали, когато си ги отворя след 10 години и си каже, е, на тая дата и като няма дата... Кой сме днеска? Подпис имам, нали? Емаш, да. Между другото, а, като малък се чудих какво да, каква професия да уча. И не знаех, нали, какво. Нали, майка и баща ми са музиканти, окей, okay, с това ще пробвам. Обаче, викам mm -hmm. нещо друго да пробвам. Какво да пробвам? Как пиша толкова грозно, че най-вероятно имам талант за лекар. <laughs> лекар. Да. Но. Е, аз го разчитам горе долу виждам от тук. <laughs> е, това е. Значи имаш талант. <laughs> за разчитане на, Благодаря <laughs> на рецепти. Ти. Благодаря. Е, много хубав разговор си спретнахме даже. Губиш теч. Перфектно пишеш. Mm -hmm. А, аз искам да ти подаря книгата. Тази, знаеш ли, е за 50-те. Обича да пътуваш, така, а, Аз съм обиколил България. 500 пъти, поне цялата от до. Почти няма местно село и... Разпознаваш ли ги всичките от снимката? Не. Това не означава, че... Тук има много идеи. Между другото, за малко по-такива неизвестни места. Гледал съм да са хем много красиви, с някакви легенди интересни. И може да ти дойде муза за, за да заведеш семейството, защото и повечето са такива с, за разходка много приятно. Супер, приятел. супер, с удоволствие. А, за тебе и за, за мен ми. За теб ли? Ми наля съм тук. Еми, дали да децата нещо да включат? Еми, ами, ако ми подариш две книги, другата ще занимавам. Добре, айде, разбрахме се. Рема, не мога да се до Плодив. Значи, значи, Слави, той не, не плаща пътните, поне да избиеме нали, с две книги. <с а ти как реагираш? Сега това не знам дали си го вкарваш или не? Както да, не, а ти как, защото ти имаш един период, когато бяха погнали други влогъри и нещо, няква, имаше някаква вълна, в която те имаше, да. доста нали, за, за разни неща, Вед, нали, как? защото ти може би тогава за първи път се сблъскал с такъв тип нещо по нали? Ми Аз като цяло съм учил хотелерството и това... Влогърството ми беше изцяло ново и mm. нищо не знае. Всичко е само, както и ти си бил с музиката за Благодаря. И, и в началото изобщо не знаех кое как се прави. Mm. И а, първо му бяха грабнали за един сайт, който беше се свързал с мене за някакви кутии, отваряне мистериозни кутии mm. и тогава си признах, че е грешно, нали? че разбрах по-късно, ама като си mm. нова бранша правиш грешки, Някак. как. Е, и е, от тогава, между другото, с чужди, такива неизвестни mm. брандове изобщо, даже не отговарям на имейлите. Mm. Защото не ги знам какви са сега. За всякакви няма време да ги проучвам. Аре, mm. българските ги знаем. И другото, където беше с мусала, където качих mm. баяна род-горе, да, но там да, с да, държавата да. пък имах проблеми повече. Не, то въпрос е. Не е това, че някой влогър или който да е излязал нали, да направи видео срещу тебе, mm. а как си се почувствал това, че имаше ли хора, които, които, са те харесвали, нали, почитатели, нали, ли э, са пълни фида с приема някакви хората хейтят заради това нещо. Нали, е, заради... Да. Това е по-скоро, нали, ако, ако, е било за, ако за първи път се заблъскал това нещо, по някакъв начин път, да. а, демотивиралите, от, отчаялите, а, те, върли, нали, е, е, е това нещо. Защото няма как да ни не, да не ти повлияе малко или много. Абсолютно. Ние все пак сме човешки Нали, кой би, кой би се изкефил на някой да му каже: Ей! Да пак. Да. Не, при мен беше. Аз, понеже съм си такъв чист пред себе си, което е най-важното, и знам, че съм направил някаква тъпотия. Обаче не съм го направил нарочно с цел да я направя тази поти и да примам, да изкарам някакви пари. Mm -hmm. Просто неволно съм я е направил. Даже пари няма, mm -hmm. От невежество, от yeah. неопитност и от така нататък. И, и когато някой те на хейти сдухвах повече, защото, mm -hmm. нали, аз знам за себе си, че съм чист, но как сега да обясня на всички, че еди какво си е стана? Mm -hmm. Правих видеа, обаче явно не всички ги изгледаха тези видеа, Е, Естествено. Това. Защото и... лош... добрата новина не е новина. Да. Ай. Общо, зато това е правилото. Та, по-скоро по ми беха такова, едно, сдухващо като... като усещане, mm. но свикнах с това и общо, защото почнах нали, да внимавам. Какво прави, но да си проучвам нещата. Да, но, но въпреки това, нали, със сируст продължават Вече, може би не а, така концентрирано, винаги някой ще каже: Е, това видео, това е да каже с пълна простия, това не е вярно, аз го проверих или нали, нещо, и да имам да, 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 но... въпросът е, чето че, на. Нали, ако тръгнеш да отговаряш на всеки. Няма как. Нали, е смисъл. Защото ти си го направил, в сметка, ако някой го харесва, го харес... Това е един моя, саунд инженер. Ми, да, ми, ми да, ми беше дал един пример, който много ме. Така ми остана. А, като тиш на пазара и си взимаш на кошница и почваш да пълниш с домати. Mm -hmm. И нали ти оглеждаш домата. И в крайна сметка, ако ти харесва това домата, го вкарваш в кошницата. Да. Но ако не ти харесва домата, нали, няма да си. Този домат е изгнил! Вижте го всички! Нали, да, да, нали, просто да, ти да. го оставаш. Не гледаш. отиваш към другият домат, нали който ти харесва. Не, нали, той същата работа. Ако ти харесва нещо, гледаш. изгледай го. Нали. Ако не, защо трябва да обясняваш, че не ти е харесал? Нали, то просто не ти е харесало. То, това е най-големият парадокс. Всичките хейтери на това са. В смисъл. Трябва да, си, да изтъкнат, защо нещо не харесват и да е публично да се вие. В смисъл, mm -hmm. си направил много хора, за което Евола, ми пишат на мейл, когато им грешка. Mm. Да. И ми казват, не иска да го казвам публично, ама да знаеш, тук може да би имаш някакъв пропуск. Mm. Е, това за те е хора с конструктивната критика. Супер. супер. Е това, да. Обаче пък повечето хейтери гледат максимално на шокавица, естествено. Mm. Да запишат нещо да е публично, ако могат и да си шернат коментара, вече са царе. Да, но глупака е по-шумен от. Нали, от е, да, има го и това. Но и друго. Той е това, че хората, които пък се изкефят на нещо. Нали, аз приемам като. Хар аз така ли, е, че нито. Нито коментирам нещо, дали ми харесва или не, просто за себе си го усещам, дали ми mm -hmm. харесва или не. Но просто тези, които харесват нещо, те пък още по-рядко нали, биха написали, че много се скефили, по-скоро те ще се за себе си. Да, да, да. И си го шернат с там приятели. Едва, и, мога, нали, да. и това нещо, че по-често виждаш негативни коментари, защото тези хора по-често са активните. То, то, какво беше, има тихо мнозинство, шумно мълцинство. Mm. Нещо такова беше, то на английския. Loud Minority. Не знам как точно се превежда, но общо взето мнозинството понякога е по-тихо и изглежда като по-малко, mm. отколкото е едно малцинство, което вдига много шум. Да. Еми то го видяхме с някои протести последно. общо заето да. Махаме участие, музика, продуцентство, да. продуценство, всичко с което се занимаваш. Какво обичаш да правиш със семейството? Аз а, се радвам, че това, което правя, не мога да го, не, го, не го като тежка работа. Така, аз не го приемам като работа. Да, въпреки, това, че, като въпреки, че, аз съм ангажиран нали, 24-7. Нали, ти когато си си шеф сам, нали, то тогава е по най-трудно, нали, най защото иначе аз съм от 8 до 5. След 5 часа не ме търси, няма ме занимава. Да, да, да. Това е най-лесно. Нали, ако искаш да, нали, да имаш някакви резултати, ти трябва да се буташ сам. Mm -hmm. Така че, мен така не че иначе, моето хоби и работа и всичко е, нали горе-долу свързано. А, но. Не През аз... свободното време обичам да си прекарам време с децата. То, то не е, да, да, но какво правите? Разходка ли, да ги заведеш ли някъде? Ме са, с разходките ми е малко по-деликатно, защото аз съм и малко така леко социопат. Мисля, че аз и. След хора малко се напрягам. Не заради друго, защото просто. А, аз обичам да имам внимание върху мен, когато изляза на сцената. тогава да. е правилният момент да имам внимание върху мен. Да. Но в останалото време не искам да имам внимание върху мен, което е обаче неизбежно. Е, да. И затова, да, затова, а, не излизаме кой знае колко често на публични места <сълт> или в България. А, така. Но примерно, като а, като ми каза преди, преди малко за това, за, ли, ти трябва да си или от Арен е Рекърс, или от Снайпер Рекс, нали, също трябва да си или Роналдо или Меси. Аз и двамата ги харесвам. Това, са uh, дали толкова много, че защо при положение, че може и двамата ги харесваш, защото и, и двамата са гениални, защото трябва да харесваш ни. А пък на всичко добре, другия па е да го мразиш. Това, Абсурдно е, това. е заложено и това се опитва да се наложи цялата политика да го залага това разделение, защото да. разделените се владеят по-лесно. Това си а, е... Аз и двамата харесвам. Не е конспирация. Много ми беше приятно да си ми гост. Може да си откараме много теми, между другото. Ще се радвам някой път да се видим извън камери, да се напием по нещо. Да, с най-голямо удоволствие. Много, много хубав разговор се получи, между другото. А, вие, скъпи приятели, не забравяйте, че на първи, Moonlight, после имаме втора дата, 11, това говорим за Варна. Да, 11 август. Чакай да не ги объркам. А, първи... Първи от Идол вече. Ама, <laughs> 11 август. Кажи си, си ги ти да, най-хубо, И 11 август, Стария Криско а, във Варна, Moonlight, втора дата. 9 август Бургас, Док 5, Стария Криско. А, и очаквайте София и Пловдив в септември месец, Стария Криско. Това не са участия, това са, кон концерти, големи ивенти. Става наистина уникално а, и очаквам. Аз съм, аз съм да за Пловдив. Да. да ми пуснеш покана. е такова. Специална билет, покана ще ти изпратя. Билет. Так. Да. А, албума, новата песен е излязла вече. Да. Споменахме къде може да гледате. Гледайте песен, новата им песен, която се казва Такова лудо като теб. Ето, ще ви излезе. И виж как гледаш, човече. Такова лудо като теб. Да. Ще гледам. Бъдете и... живи и здрави, гледайте на слави всички клипчета, защото да. са много яки. Е, това и е. това е една на енциклопедия, която може съвсем безплатно да си цъкнете и да се образувате, така че сапортвайте го и него. Благодаря ти за хубавите думи, наистина. Скъпи приятели, ако разговорът ни с Криско ви е харесал, праските, пай да не ви е харесал. Праските по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте да ми пишете кой да поканим като следващ гост, за какво да си говорим. Общо заето, давайте и вие идеи. Благодаря ви, че гледахте до тук. Вече колко час и половина да си говорим с теб, как си мина времето. Благодаря ви, че гледахте. Пожелаваме всичко най-хубаво лека вечер. Благодаря на тебе, Криско, че ми беше гост. Наистина за мен е чест и се надяваме да се видим скоро пак. Чао от нас и до нови срещи!